Meine Damen und Herren, meine liebe Gäste, днес сме 24 март, един страхотен неделен ден. Познайте къде сме. Днес сме се взели малко повече с земеделска работа, така да се каже. Почистваме пътеките, но това не означава, че не може да се катерим по най-стръмните места. Наближава време вече състезанието. Няма 30 на дена. Надявам се всички вече да са подготвени, защото ще им се разкаже играта. Така, тук сме на едно тайно място. От тук по принцип рядко пускам видеа. Колкото по-диво, толкова по-хубаво. Надявам се днешния план, който съм направил, или 20 няколко километра почистване, да им дали ще се случат. Ако не се случат, следващата седмица пак. Така, сега за тези, които се лягат рано, за да не остаряват рано, както се казва в един мой любим филм, лека нощ.